Здравей, зрители на Вибокс, иното време за епизод номер 2 от поредицата ни на FIFA Online 3. В него вече започваме с мачовете и директно отиваме ранкинг. И то е 30 левел, т.е. очаквайте да ни размаже. Мой да няма толкова силен отбор, да, няма. Има само Пепе Рейна, Дани Алвеш, Ботинг. О, вкарва Джон Тери, мерси ме, пич. Само 89 рейднати. Един ще бъдем така в бъдеще. Дай да изиграем един матч сега. Роналдо срещу Меси отново ще има, само че той също има Роналдо, така че няма да е честно. Да може да изиграем няколко офлайн матча, за да вдигнат левел нашите играчи и тогава вече наистина да се пусне в надпреварата, да видим на кое място сме в света. Кристиано напредва. Центриране! Другба! Изстрел и гол! Е, това е! 6 минути от началото на двубоя, почти 6. 5.59, центриране на Роналдо, намери Дрогба и вожда от Кот Дивуар, просто нямаш как да не накаже тук. Кой му е вратаря? Не знам кой му е, не ми и пука. Ай сега да видим. Тук вече става много опасно. Давид Луис с уникален шпагат, който обаче... Каква да успа, бе? Игра с топката! Само да не го е изгонил. Ей, резултата е изравнен. Не, там е Давидов, така че... Да, това не е нищо хубаво, значи пак може да направи доспех. Закъснен тук Серхио Рамос. Слава богу, Робен е бърз и успява да спре Давид Силва. Поне първоначално, той е в наказателно отбор. И какво спасяване на Джан Луиджи? Е, доволен съм, някакво да се каже. Отбора играе хубаво. Разбира се, те имат повече положения. Левандовски тук обръща хубаво Робърт. Наказателно от боле спасяване на Джан Луиджи. Пак му подложи, бе, това трябва... Както на нас... Както против нас свириха Дуспа, тук трябваше 100% да има поне фал. А виждате, че беше последен в отбраната. Следователно и червен картон. Меси е по-бърз от Алава и гледайте как сега ще загубим матч, може би в последната минута. Какво спасяване на Джан Луиджи? Ами ще дебютираме с равен, което не е лошо, но... Да, хубаво е всъщност. Има продължение ли, бе? Не. Сел тука нагоре. И Кристиано! Айде! Изстрел и... Греда ли беше това? Като че ли да... Греда и спасяване, мисля. Да. Това не значи, че сега Ракитич не преодоля защитата и не вкара на Буфон в 105-та минута и така сега трябва да изравняваме пак Ракитич, значи. Ще му дадем шанс при нас. Виждате, 9 удара във вратата, 2 само за нашия отбор. Там набиха. Виждате и рейтинга на играчите. Е, много си, вижте, Джон Тери само 6.7, уникален рейтинг за Терито. Ракитич 8.1. От нашия най-високо рейтнат е, вижте, Погба 3.7, срамна работа. Другба, 5.9 също и Роналдо. Тези, които бяха замесени в гола, наистина. И ето тук сега ще вдигнат левел. Предполагаемо всички трябва да вдигнат. Да. Сега на теория са по-добри. Да видим какви анонимци ще ни са паднат. Снимката на това ли калял? Сменяме формацията и Ракитич идва на място на Роналдиньо и Брахимович застава зад Дрогба. Дрогба ще ни е единичният нападател. Роналдо и Робин си остават по крилата и всички въобще са същите. За да вдигнат левел, трябва да поиграят малко в някакъв турнир. Или в лигата. В лигата... Надали ще ни е трудно, ние сме ПСЖ, те имат 40 контракта, ще изберем... Какво? Еми на аматьор ще поиграем тогава, щом се налага. Ще вдигнат и левел и въобще всичко, и ние ще свикнем да играем тази игра, тъй като разбирате е много по-трудно, особено като има такъв лак. Ще играем по 4 мача на епизод, този понеже, да, вече изиграхме този мач, така че само 3 мача ще има от началото на първенството. И ето го първия срещу Евиан, за това точно така. Да отиваме в матча срещу Евиан, ще покажем само хайлайтсите, т.е. по-интересни моменти.
В мачовете с истински хора ще снимаме целите мачове, за да може да ви показваме да не би да пропуснем някакво положение. Докато мачовете с ботове може само да отбелязваме на моменти кой е вкарал гол и тем подобни. Разбирате, или поне се надявам. Иначе отбора вече изглежда стабилен, най-изкоректните са 73, поне в стартовия став, това с Давид Луис и Дейвид Алаба. Роналдо и Рамос вече удариха 80. Най-доброто те първа предстои. Феноменален гол на Ракитич, надявам се да има повторение, за да се види. Уникално центриране, уникално двойно с Робен. И в 33-та минута повеждаме, имахме някакво положение преди това, като греда на Кристиано Роналдо от практически свободен удар. А да има повторение тука. Вижте завършващия буф. 2 на 0 вожда бележи след като получи топката от центъра, проби, просто защото са на матюр мой да мините на спринт покрай тях и да разстреляте вратаря. Дебютен гол и за Ибра. Асистенция. Не видях точно кой тук ще изпише на Ариан Робен отново. Заслужено ги мачкаме. Намери Ибра в коридор тук, холандеца. А шведа от своя страна просто разстреля вратаря на Евиан. Край на матча, убедителна и класическа победа с 3, но виждате 7 удара във вратата. Имаха късмет Евиан, че не всеки влизаше. Играч на матча отива при Майкъл Есиен. Защо па Есиен? Не знам, виждате. И Робен 7, Ибра 6,9, Рогба 6,5, 6,6 за Ракитич. Целият отбор въобще е много стабилно. Ето, отново вдигат лево, мисля. Да. А, някои не вдигнаха. Отново атрибут пак, защото вече вдигнахме отново лево. Тук получаваме квест, виждате, трябва да спечелим с повече от един гол разлика. Или с един гол, чакайте, не го разбрах точно. А, повече от един гол. Тоест, 2 е 3, 4, 5, 4, така нататък. Мисля, че те няма всъщност фитнес тука. Да, и не се изморяват, така че няма смисъл да го сменяме. Още в първите минути на двубоя Дрогба отново направи същия номер и в третата минута, всъщност да сме по-точни, матира вратаря, получи топката и асистентът на Роналдо е фактически там, където му подава на центъра. Дрогба се наспринтира, защитата отстрани. Това е предимството да играе срещу матьор, отново повтарям. Странно или не, още сме вкарали втория гол, виждате и само един удар имаме, така че за сега успяват да се справят, парирайки ни в халфата линия и да не може да пробием. Не успяхме, ама мисля, че пак сме го изпълнили. Явно просто е било да спечели матч с един гол, което няма никаква логика, защото ти ако го вкараш един гол и ако имаш един гол повече от опонента, то със сигурност винаги печелиш. Направихме три смени, както виждате, Кавана, Роналдиньо и Погба завършиха матч на местата на Ракитич, Ибрахимович и Дрогба. Играш на матч отива при Роналдо. Да се насочваме към последния матч от епизода. Преди това... Еха! Над 45 рейтинг! Бах ти! Какви ли ще са тези изроди? Още един над 45! Не, над 60 исках. И вече сме на първо място, само Олимпик Лион има еднакъв брой точки с нас. Сега изпитанието в последния ни матч с Марсилия да вкараме поне 2 гола. Това не значи дали да спечелим равен и да направим или да загубим. Не ми се вера да загубим, но все пак да си кажем като вероятност. Погба ще стартира на мястото на Майкъл Есиен. И ще го дръпне малко по-напред. Ракитич малко по-назад, така да халфете. Уникален пропуск на Давид Луис. Първо изстрел на Погба бе спасен от Манданда, но после Давидов тук трябваше да накаже Манданда. Много красив гол в момента на Кристиано Роналдо. Финес от... Не знам точно колко метра то ще се изпише. Страхотно попадение. Асистенция на Пол Погба, не се изписам. 29-та е минутата на гола. Тук първоначално си помислях, че е в засада. Вижте какъв финес. Манданда мисля, че дори леко докосна топката, но не е толкова силно, че да не се озове зад него в мрежата. И отново Кристиано, отново финес и отново асистенция на Пол Погба. Тези двамата явно имат химия помежду си. 73-та минута, изпълняваме квеста. Никой като не му се изпречва. А, страхотен финес. Роналдо вече мисля, че трябва да вдигне още едно ниво, т.е. да 82 оверал, което... Абе, не че е предостатъчно, искам поне 90 да стане, но...
вече имаме един истински лидер в отбора си. Дръгба и Ибрата също се вдигат бързо. И Робен също. Въобще всички вдигат. Край на матча, 3 победи от 3 матча в Лига 1. Е, тази загуба наистина срещу толкова силен опонент е приемлива и то след продължения. Пичовете ще се кефат толкова. Да, това е дерби, разбира се, срещу Марсилия, но... Ние сме взели титлата, да има още толкова много матчове. Ето виждате, направихме смяна, Кристиано и Дрогба излязоха на техните места, се появиха Роналдини, който получи само 1,5 рейтинг. Вау, това не знаех, че е възможно. И Ли Санг, това не мога прочета трето име. Иначе отбора много хубаво се справи. То разбираем, играем на аматьор все пак, но да видим колко са вдигнали нашите момчета. Ние почти вдигнахме за ниво, но никой друг не е. Интересно. Ще заложим на третата. Виждате, сега ще отворим и пакетите, с което да дадем край вече на този епизод. Надявам се да ви е харесало. Да видим някакъв качествен... Ще ми се падне, не ми се... Вера, но си струва да се опита късмета. Първо ще отворим петимата, които са над 45, което... Това е просто стряскащо толкова малко. Може да не се падне някакъв як. Кристофоро... Знам, че от Севиля само, тъй като емблемата им разпознавам. За сега нито един познат. Един Адаш Томи. И... Оу! То може да се продаде за нещо. Да, виждате, 19 000 върви. Им става... Ще го продадем. Да видим този, който е от всички, т.е. може да не спадне и по-низко рейта. То от френската лига е едно и затова може би... Макар, че тук няма нищо като кемистри. И... Няма логика да си купуваш слаби играчи, които са от някаква националност, просто причина, че за да се свържат с някой друг от тая националност, който е по-силен и друг силен от същата лига и... Разбирате, знаете какво е кемистри, ако сте играли Ultimate Team версия на FIFA. Да ги пуснем да се продават играчите. Виждате, в сравнение с тези, които сега ни се паднаха за колко върви Ракитич, 75 000, обаче той ще бъде титуляр, така че... Да, няма да се маха от отбор за сега. Така, тук имаме някакъв подарък, в който, ако ги отворим, те са 3 пакета, ще спечелим колко общо коинс, да видим. Общо 300 000 взехме, което не виждах смисъл защо трябва да го спираме, то толкова ще да стане. Както виждате, имаме още много неща за използване. Напишете в коментарите, дали искате всеки матч от Лига 1 да бъде с положения, или само по-важните матчове, тъй като ми се струва загуба на време, а така всъщност и аз ще мога да качвам по-често, тъй като иначе всеки матч толкова време ще ни отнеме само да изиграем тези матчи. Виждате, имаме срещу Ленс е това, дерби с Лил имаме, имаме след това с Монако. През това време другите матчи, просто ще ви казвам колко са свършили, мога да ви показвам, мисля, че се пише резултата така. Да. Това е нещо, което ви питам, не забравяйте да отговорите в коментарите. И ще се видим другия път. Чао, чао, до тогава.